Преди няколко дни получихме информация за предстоящия Ninjago 2027 година. И трябва да кажа, че съм хем впечатлен, хем малко разочарован. И в днешното видео ще кажа какво мисля по този въпрос. Добре, да започваме. Значи, защо съм разочарован? До година Ninjago официално приключва. Да, точно така. 15 години по-късно всичко приключва. Нищо. Иначе другото, което трябва да знаете за новия сезон е, че ще има подзаглавие. Смисъл, общо взето ни ще бъде Ninjago Dragons Rising, Dragons Fury. Не съм сигурен защо слагат подзаглавие на самото заглавие, но както и да е. Предполагам, че се дължи на факта, защото това е последен сезон и трябва да бъде максимално впечатляващ, за да осигури наслада на зрителите. Другото важно нещо, за което ще си говорим, са злодеите. До година ще получим зли нинджи. Точно така, зли нинджи, като тези от втория сезон от 2013 година, само че тези ще бъдат може би много по-зли. И на всичкото отгоре получаваме сцена от първия епизод на сезон 5, която злите нинджи се появяват и всички си мислят, че това са нормалните нинджи, но не е така. И злия Кай накрая казва: да ви спасим, ние вече не правим така, и нападна хората, което си е доста гадно. А що се отнася до злодей, до година ще видим за първи път господарят на Лортрас. Точно така. Тъй мистериозният му господар, който ние се чудим кой е той от сумати години, най-несетне ще го видим до година. И аз съм естествено развълнуван. Дори можем да го получим като комплект вместо лего фигурка, както беше планирано още тази година. Друго важно нещо е, че разкриха един от комплектите, а именно Лойд срещу Рас. И съответно да, харесват ми цветовете, харесвам идеята, но спинерите буквално са същите като тази миналата година. Това е минуса, но иначе другия плюс е, че получаваме ето тази поставка за оръжия и дори се говори, че следващите оръжия за 2027 година ще бъдат иконите на драконите източници, което е много вълнуващо. Дори можем да предположим, че това оръжие на поставката е икона на дракон източник, но не се знае на кой е. До тук видяхме само 4 икони, което означава, че има още 3 икони някъде там в Ninjago. И ще бъде готино да получим точно иконите на драконите източници, въпреки че тези, които имат фигурката на Лорд Рас, със сигурност имат неговия чук, а точно неговия чук е иконата на дракона, източник на силата. И последното важно нещо е, че Сенсей Ву се завръща до година в сезон 5. Точно така, нашия любим Сенсей се завръща, но този път не като дух, а в неговата физическа класическа форма, което е доста яко. И да, това мога да кажа като информация. Да се надяваме, че в скоро време ще получим още информация за сезон 5. И да, харесайте видеото и ще се видим другия път.